Здрасти, аз съм Мартин в Майнкрафт с моя приятел Тео. Добре, че аз съм тук, иначе рейтингът ти ще падне. Сега ние правиме... Нали знаеш, че аз се казвам Драга? Да, Драга. Аз съм Мартин и Тео. Сега, както ме виждате, само ви показвам стълбището. На Diamond фабриката. Да, ние го правим от миналата година. Събрали сме си тези честове диаманти. Много трудно беше. Сега ще ви покажа истината, хора. И гледай да снимаш това. Ето ви. Да, това е. Сега валят, защото ние сме си направили такъв мап. Такова нещо си. Аз цъкам един бутон от една изстрелвачка диаманти, където е под земята. И донася диаманти. Да, сега Свършиха диамантите от изстрелвачката. аз имам... Моята изстрелвачка прави много. Моята изстрелвачка е безкрайна. Човек, това са пърли. Не. Аз съм пъзно. Както виждате, аз съм направил система. Да, бе! Ти разбираш нищо от редстон, това. Дори няма редстон, това са хопъри и честове. О, да, аз направих хопърите и честовете, а той просто се фукаше. Пак. Това беше... Се махна от сервера. Не ся. Не искам да оставам самичък. Значи има сервера. Ама ние днеска го започнахме. Значи ей бой. Няма аз направих цялата технология. Да прави само едно нещо. А ти само правиш диаманти. Да. Знам, ама аз съм крадец на диаманти. Той каза истината. Сега трябва да скоча. От тук. Аз плъгнах. И какво като скочиш? Можеш пак да си вземеш неща. Не, ти ще ми ги вземеш. Знам ти тебе. Ти си злодейка. Едно синьорито. Едно синьорито. Теодора, ти се казваш едно синьорита. Сеньор синьорита. Баба му взема. И пък трябваше какво точно да кажа. Фак! Значи тук гледат и малки неща. Но за мой късмет нещата ми се запазиха. Това сме много близо до спа. Но не знаем си какви причини. Нали, Тео? Не знаем си какви. Долу си имаш крафтинг, нали знаеш? Хора, това крафтинг е единствено, защото наоколо няма да са дървета и трябва да търчиме до нашива гора там. Тоест аз направих крафтинга, когато имаше много дървета, но ние ги унищожихме. Да, за да направим това бъде често, бе. Да, както ме виждате, аз пълнея в честа. Сега ще посипя... да ви кажа ли истината? Ние с моя приятел сме феи. Да, бе! Ти си фея. Тоест сме магиосници. Нали, Тео? По-скоро аз съм Колън Букър. И това е специална команда. Нищо сте видели. В нашата версия няма команд блок. Да, но си какво изтеглиха едно
едно с Common Block. Не знам как се казваше мода фрак. Common Block беше. Ей, що скина още диамант? Е така. Ма, кой ще взема диамантите? Чакай, човек виж, застанал така. Браво. Виж как е застанал. А пък аз ще... Все А едно пък, нещо се лагнал. виж, Тео, докато съм на стълбите правих дъжд от диаманти. Сега ми гледайте. Гледайте. Да, при те пада диамант. Да, заваляха. Ти снимаш ли хлеба? Да, снимаш го. Ти става вече. Все диаманти. Ние вече се развихме. Имам си фабрика за диаманти. Аз не съм да се откажа. Това е моят бизнес. А да бе! Това е нашия бизнес. Обърках се. Ау! Имаш късмет, че я прави. Няма се шибаш вече. Ау. Аз докато правя още етажите, той се занимава с производството на диамантите. Той е мастера на диамантите, той е хакера. Да, но той може сега да повземе малко диаманти. Че моето място вече свърши. Аз сега съм ги слагал. За после. Чакай, ще светна лампа. На мен на моите видео никога не оставя никакъв лайк. Само гадни Само гадни какво? коментари. Защо? Не знам. Защо такова? Когато бях на някакъв. Все едно вали дъжд. Какви коментари ти пишат? Защото я ми кажи колко диаманти, много ли? Цял куп ли диаманти са ми сипал? Не знам дали честовете ще стигат за 6 диаманти. Ще направиш още! Добре. Ще направим по-голям. Опа, да, ще батерията. Няма 59. А ти колко? Повече от моето. Колко процента? Тото ти вече колко етажи си направил? Да си помогна ли с правенето? Човек веднага завери диамантите, защото почна ми забива. Ма, казах тя си в място. Ами аре, празни. Ма трябва да стигна догоре, а то е много то е много голямо пътуване. Да, бе. Да! Защо ми излита в главата? Защо ми излита в главата? Довиждане, хора.